Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в кухнята на Бати Сашо. Е, някой ще каже, Бати Сашото е тераса. Тераса, приятели, ама вижте как съм е бойдисал. Е, сега ще отлипя тиксото и всичко ще бъде окей. Ще сложите скъпачки и пак ще имаме една хубава нова кухня, а тераса, пардон. Е, ко да правя, готвя се тук на тераската и хич не ми е пет. Проблеми с комшиите за сега нямам. Сега, приятели, днеска ще направим чудно хубави картофи. Щях да ги правя с пържени. Щях да ги правя с свинска маса и лучец и той и оной. Оказа се, че сега като се върнах от месарницата, нямам свинска сланина. Не мога да си направя маса. Дигара ме не човек, кака е късно си се сетил, момче. Късно, зимата са правят такива работи. Е, зато и ще ги опържим с олио. Сега, приятели, картофите се обилват. Да, по най-бързия начин и после ги нарязваме както желаем. Сега виждате, че съм ги сложил в вода, малко съм ги измил, даже хубаво е 10-15 да се махне скорбялата ли, не знам, не шестия ли беше, вие кажете, приятели, мисля, че скорбяла се каже едно бяло вещество и като ги измием, после тя ги отсидим. Дарете един лайк, докато доцеждате картофите и се абонирайте за канала, защото Бат Сашо предлага супер оригинални рецепти. Сега, изчеждаме ги, защото иначе много ще пръскат и боята ми на тераста ще отиде на кино. Много хубава боя се взимах, българска. Тема кандардиса да взема вносна, ама 2 литра 130 лева, приятели. Викам, на кой приличато и нещо, бе? С 49 лева даже ми остана боя. Сега, да знаете, вие, че българската боя не е лоша, даже е много добра. Говорят за фасаген, само моля да подчертая. И латексите са хубави и те са качествени. И сега, тъй като направихме, вече сме почти готови. Само да кажа, рецептата е хубава, бърза, лесна. То сега да ви кажа, може да се правят картофи по много начини. В фритюрници, в ерфрайери, там какво ли не. Аз ще си ги направя, както цял живот са ми ги правили на мене. И аз така ги правя на децата. Обикновени пържени картофи, тиган или в тенджерка, за да ни припръсква. И това е, сега няма какво да се правим технологията, но и не знам. Който е правил да каже, Бат Сашо, супер стават в ерфраер, в фритюрник и така нататък. Аз не съм правил. Абе, правил съм едно време и кашета се пали в фритюрника. Ау, ужас, много внимавайте с олиото. И сега също пак внимавайте да не се запали. Той като е готово, отсежда се и какво? Друго няма. Значи, може да ги направим по различни начини, ама аз предпочитам най-добре с сиренци, настъргано отгоре и това е. Може да се сложи и една доза да направят с пресен копър и малко сучица, също се получават един път. Майката му е да ги опържим без инцидентно, нормално, да не се изгорим, да не опръскаме всичко и после да идем една хубава, качествена храна. Ими, картофки, картофки, ама кой не обича пържени картофки? Пожелание, може да си вземете бутилка бира или чаша вино. Добре се получава, но той е 18+. За младежите алкохол не, не, не. Сега, включваме котлона и започваме да пържим. Его е там е тенджерката, ще сложим малко повече олио. Не сагайте твърде много картофи. Отнемат от температурата и почват да се пържено варят. Няма станат хрупка е. Нормално сагайте 2-3 пъти и ще сме готови за 5 минути. Слагаме олиото. Достатъчно да има. И включваме котлона. Щом загрее достатъчно олиото, започваме като внимателно слагаме картофите. И казахме да не са твърде много, да може хубаво да се отекат. Преценете колко ще ви трябва. Има ясни хора, обичат повече. Още малко ще сложим и готово. Сега можем да сложим и капак, ако не е страх, че ще припръсква. Ей така, да може да диша. И това е. Ето ги картофките, готови са. Само че сега трябва да ги извадим. Тук е по-особения момент. Мисля, че равномерно се опържиха и сега ги изваждаме. Като ги слагаме малко да се отсидят, може върху хартийка
Ако не ги обичате много мазни, мисля, че са добре. Не трябва повече да се припичат, защото ще станат на чипс. И сервираме, докато са топлички. Първата партия е готова, приятели. Виждате колко добре се получи. Сега ние ще направим с сирене, зато и може само загадъчно да посолим. Загадъчно да посолим, за да не станат солени, защото сиренето е пресол. В последно време не знам какво сирене се продава, направо само сол. Така, съвсем лекичко казахме и това е. И сега се захващаме с настъргването на сирен. Аз ще да показвам как се белят картофи. Храс, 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 белачката и това е. Ако ви сърдита жена ви, направите един номер. Набухайте се с хубави картофи, с чесън и пресен лук и после идете да я целунете, така, скъпа, с добри ме така една целувка да ти дам. Е, няма се с добрите, вярвайте ми, поне още два дена ще държи влага. Сега, настъргваме от хубавото сиренце отгоре. Тук вече зависи кой, колко и как го обича, обаче винаги това е в ресторантите така се сервира. Има пържени картофи, има и пържени картофи с сирене. Разликата е, знаете, цената, защото сиренето е скъпо и който няма възможност, се поръчва само пържени картофи. Мисля, че е добре. И това е. Сега, по най-бързия начин, само да, докато вторите картофи почти са готови, ще накълцам малко магданоз и сервирам ги тях и ще направим съпоставка. Кои картофи са по-вкусни? С копърче или с сиренце? Сега, докато се пържат втората партида, малко копър. Много хубаво се получава картофи с копър. Аз преди малко май магданоз казах, ама какво да правя? Лапсус, приятели, лапсус, като бързаме, така е. И то стана време за ядене. Сега, ето как накълцваме пресния копър. И това е. И сега няма проблеми. Вадим втората партида с картофките и виждате, когато има организация, колко бързо и лесно се получават нещата. И колко вкусно и после бързо се изяжда всичко, ама няма как. Това е положението. Храната прави борбата. Сега, готово. Вадя картофите и сме на финала. Втората партида е готова, посоляваме я малко. Мина благополучно. Аз бях сложил едни картони да не си изцапам боята, защото жена ми ще каже, браво, е сега бойди се и пак оклепа всичко. Е, какво да правя? Тук като се пържи, така някой път припуква. И отгоре за финал, казах малко пресен копър. Аз предния път май казвам магданоз. Грешка. Какво да правя, приятели? Случва се всичко на този свят. А? Ей, че хубаво се получи, ама браво, браво, браво. И те, картофчета, картофчета, колко вкусни сте вие. Само да има кой да ви ги приготви и да ме покани да каже. Заповядай сега хъпни или хубави пражени или пържени. А, приятели, на времето дядо ми казваше не пържени картофи, а пражени. Как е правилно, не знам. Мисля, че пържени е по-добре, ама сега, гледайте какво направихме. А? Ей, голям майстер, брат Саш. И в картофите има майсторова, а? Я вижте. Сега ще видим момента на истината. Картофки с сиренце. Я сега да видим. Супер! Добре са. С олио. Ако бяха с свинска маса, чак се припържат отгоре, пък вътре да останат миг. Като няма сланина, как се направи свинска маса? Много хубаво е. Браво. Бяло вино, биричка, сок. Кой каквото желае. На здраве да кажа, приятели, бъдете живи и здрави. И се направи нещо хубаво за душата. Хем сега е после, нещо по-посничко и по-ефтинчко да минем тънко, пък хем да се нахраним хубаво. И както казвам, винаги да се усетим душата, защото той иначе кой ще ни угоди? Аз сега лекът не мога да реша куда правя. Който е за картофи с копър да си дигне ръката. Гласувам. На времето е гласуваме. Който е за картофи с сирене
да си дигне ръката. Гласувам. А, не може, трябва само за едното. Приятели, пишете в коментарите, кое е за картофи с копър, кое е за картофи с сирене. Съм много благодарен. Следващия път ще направя той, което вие ми кажете. Аз сякаш за мене, като че ли за мене, картофите с копър по-ми допаднаха. А? Я пак да пробвам. Верно. И тесница дават, ама те по-ми харесаха. Чуя, приятели, хубава стока, хубава храна, бърза, лесна. Внимаваме се с олиото и имаме нещо невероятно. Всеки може да се справи, сега да внимава с олиото. До нови срещи ви пожелавам, приятели, добър апетит, всичко най-хубаво от бат също така, от тераската, така хубаво съм е боядисал, е сега почвам да отлепвам тиксо, само да ви покажа как се отлепва тиксо, е така, и си готов. Това е, довиждане и до нови срещи. Чао!